Здравейте, аз съм Миленко. Здравейте, аз съм Танер. Днес ще ви представим топ водоустойчива и дишаща екипировка за риболов. Дрехите, които виждате по нас, ги носим повече от 3 години активно. Повече от активно, защото повярвайте ми, много от вас нямат бройката риболови и носене на тези дрехи колкото нас. А отделно аз нося якето като ежедневно яки. Добре дошли в канала ни Fishing Zone Reviews. Абонирайте се, харесайте видеото и нека започваме. Savage Gear Performance серията яке, Гъщеризон и панталон. всяко едно нещо можете да се оборудвате с него по-отделно или да си направите подходящия комплект за вас. Яке панталон или яке гъщеризон. Съответно може якето да е хиксел, панталона да е ел и всякакви такива комбинации. Дрехите са леки, комфортни, неограничаващи движенията. Отделно водния стълб е 10 000 на материала, с пио покритие и 5000 MVP, което е дишаемостта на материала. Това ви гарантира 100% водоустойчивост, а след малко ще ви покажем. Това са дрехи за активен риболов, които са отлични за слагане на поларче отдолу или термобельо. В студените дни на всяка цена препоръчваме да имате термобельо отдолу. А в по-топлите просто една тениска е напълно достатъчна. Това са дрехи, които позволяват свободно движение, активен риболов и ще ви предпазят от вятър, дъжд и няма да позволят да се потите. Лично в моите очи тази дреха е супер подходяща за пролетен, есенен, раннолетен и раннозимен активен риболов. Не са били малко дните, в които по цял ден сме били изложени на ветрове и дъждове и в края на риболова отдолу сме били сухи. С други думи, може да ви вали цял ден, якето да тече отвън от всякъде вода, но в никакъв случай отвътре няма да има вода. Нито по якето, нито по панталона. А сега, нека да разгледаме в детайли какви елементи и какви удобства предлагат екипите, които ви показваме днес. Нека първо да разгледаме якето. Разполагате с качулка и висока яка. Качулката позволява реглаж, както отзад, така и отстрани. Имате вграден полутвърд материал в горната част на качулката, която да нагласите спрямо шапката. Яката много удобна и не пада, когато я вдигнете нагоре и ви пази много добре от вятър. Качулката позволява премахване изцяло за по-топлите дни, ако нямате нужда от нея, на ципе и с определени щифтове, които се махат много лесно. Отделно яката е с полар от вътрешната страна, за да ви топли. Основният цип е водоустойчив, а всички ципове на джобове с мембрана, която предотвратява навлизане на вода. Разполагате с два джоба отпред високо на гърдите, които са изключително подходящи за телефон и някакви други дреболии. Двата дълбоки джоба в долната част са подходящи за какво ли не и два вътрешни джоба. Отзад, като за всяко едно риболовно яке, имате възможност за монтаж на халка, където да си държите кепа. От двете страни в долната част разполагате с ластици за обтягане, които могат да позволят прибиране на якето малко по-нагоре или да го освободите. Като задната страна на якето е една идея по-дълга от предната, създадена така специално за да ви пази кръста. Много важно, якето в никакъв случай не е късо, покрива отлично кръста и пази. Дори при навеждане и при клякане кръста ви не остава гол. Вътрешната страна на якето е покрита изцяло с мрежа, която ви изолира от материала на самото яке, както и един голям преден вътрешен джоб. Вътрешната страна на ръкавите не е покрита с мрежа, а с малко по-плътен материал, който позволява лесно изкарване на ръката от ръкава. Ръкавът завършва с неопрен, с ластик на края, който да обхване ръката ви плътно. Отделно имате реглаж от външната страна, колко да е стегнат ръкава по ръката ви. Материалът на Performance серията е изключително устойчив на протриване и много трудно се къса или закача по разни драки, клони и така нататък. Това ви го споделям от абсолютно личен опит, носен 3 години поне. Преминаваме и към панталона, а след малко ще ви покажа и гъщеризона. Какви са спецификите на този страхотен панталон? На първо място, той е дълбок и при носене обхваща кръста. Също така в задната част е малко по-висок и ви пази кръста в моменти, когато се навеждате или клякате. Също като якето,
Този панталон ви гарантира 100% водоустойчивост. В горната си част има реглаж на широчината и много често може да го ползвате без да носите колан. Ако това не е достатъчно, този панталон позволява да бъде използван с хубави широки колани. Закопчаването в предната част е с цип, имаме копче и щракалка за допълнителна здравина. По никакъв начин не може да се разкопчее. Преминаваме и по-надолу. В седалищната част и областта под коленете имаме допълнително усилен материал за по-висока износоустойчивост. В предната част разполагате с два дълбоки джоба, които са покрити с водоустойчива мембрана. В долната си част панталона е оборудван с 25 см ципове, които може да отворите, ако искате да носите бутуши. Също така има и велкро лепенка за реглаж на широчината. Също като на коленете и при седалищната част, от вътрешната страна отново е използван този усилен материал, защото това са едни от най-уязвимите места. Когато ходите, тук много често нещата се протриват, а това ви гарантира 100% здравина. От вътрешна страна панталона е отново с мрежичка, както при якито, а в последните си 30 см в долната част имаме от този по-плътен материал, който позволява по-лесно обуване и събуване. Преминаваме и към гащеризона. Той е много сходен с панталона, с изключението на някои неща. Сега ще ви кажа какви са разликите. Хубав, висок гащеризон, който обхваща почти до гърдите. В задната част, над кръста, имаме ластик, който е предназначен да запазва проникването на въздух и като цяло да пази кръста. В горната част имаме ластични презрамки, които са регулируеми и пластмасови закопчалки за по-лесно сваляне. Отпред разполагаме с хубав водостойчив цип, който е с възможност за откопчаване в долната част, когато човек има нужда. Имаме голямо усилване в седалищната част и от вътрешна страна в долната част на кръчолите. За разлика от панталона, в долната си част ципа е по-дълъг и е 30 см. И кръчола е много по-широк. Също имаме реглаж на широчината чрез велкролента. Тук мрежещата част е малко над коляното. От коляното долу имаме плътния материал за по-лесно обуване и събуване. След малко преминаваме и към водните тестове. Един от двама ни ще изгори, ще бъде облян с няколко кофи вода. Нищо, че вече не вали дъжд, но просто дрехите наистина са надежни и това ви позволява носенето им при всякакви метеорологични условия и гарантира комфорт при риболов, а и ежедневна употреба. Една от най-добрите дрехи, водоустойчиви и дишащи, които някога съм носил. За да решим кой ще бъде мокрен и кой ще тества водоустойчивостта на материала, преминаваме към разпределението. Айде, Миленко. Той ще бъде мокрен, ама ще си остане сух. Просто трябва да си суши дрехите после. Да, просто трябва да си суши дрехите от външната страна. Камък, ножица, хартия от едно. Отведнъж. Няма втори, трети път. Да. Добре. Играем го на раз, два, три. Добре. Чакай сега. Раз, два, три и вадим, нали така? Да. Да. Раз, два, три. Играя твърдо. Това е положението. Миленко има една малка кофичка. Сега практически да ви покажем колко е водоустойчиво якето, като ще ви покажем и няколко минути след това 5-10 съблечено, да видите отвътре колко е сухо. Айде сега. Айде, който не може да играе на камък, ножица, хартия. Играе с ножица. Къде искаш? Горе, долу? Където? Вземи сега тая купа. Само не мърдай да се каляш. Нищо не направи, Миленко. Още е топло. Искаш повече, а? Айде вземи тая купа. Айде. Още искаш? Още може. Колко е забавно, а?
Нека да преминем към разкопчаването и да видим какво се случва отвътре. Отваряме внимателно. Отваряме. Може да ми видите дрехата. Миленко, мога да ми дигнеш гърба, ако искаш, или да го съблека изцяло. Обичаме да е внимателно. Да не влезе водичка отвътре. Лявото рамо най-го отнеси, нека да видим там. Така ли е? Там беше заливан многократно. Дърпай! Искам само да видиш сърчице отляво. Само да подчертая, тези капки са от преди малко, когато направихме един шорт, който може да гледате в TikTok, в Instagram и в Facebook страницата на Fishing Zone. Значи панталончето мисля да не го свалям, да знаете. Но като цяло всичко е сухо отдолу. Да покажем и от вътрешна страна на яхето. И от външна. Все още има следи от Просто вода. не попива, но вътре всичко е сухо. И мога спокойно да си го облека. Също така, в видеята ни в другия канал Fishing Zone, където са основно риболовни, може да видите на какви условия сме се подлагали в реални условия и как след риболов, влизайки в таверната в Гърция, например, се обличаме и сме сухи. Надяваме се, че това видео ви е било полезно. За мокрите и дъждовни дни, в които ви трябва устойчива и топла екипировка. Останете с нас и в следващите ни видеа. До нови срещи!